Когато имаме малка кухня, много практично е да използваме повече механизми. Да, това дига цената, но ако следващите 10-15 години ще ви е много лесно и много удобно, просто го направете. Повече механизми означават лесен достъп до всичко, което съхраняваше в шкафовете и много по-практично и по-удобно. Когато имаме малка кухня, друго нещо, което е супер решение, е да увеличиш обема за съхранение под фурната, да не губиш пространство в цокъла, а това пространство да е в един общ голям контейнер, в който се събират всичките ви тенджери и много лесно се стигат. Като ти останат 30 см, какво друго да направиш, освен също така да улесниш домакинята, като и предложиш механизъм за бутилки, бурканчета и всякакви други неща, които тя много лесно да си стига. Също така много важно е да кажа, че кошниците се регулират по височина. Нещата, които съхранявате, да си позиционирате кошниците.